това, за което си живял. Решавай, докато часовникът е спрял. Стрелките си от него са за мен. Предстои ни още много за напред. Трябва да се спра, но когато мислите шептят с думи, казах ли това? Казах ли това на глас пред теб? Казах ли това на глас пред теб? Не съм на себе си, не съм на себе си. Може да спаси.